Ако искате камера, която не само да ви показва какво се случва навън, а и да реагира веднага, това е точният избор. Представям ви безжичната камера на Dahua модел Bullet D1. Тя е външна Wi-Fi камера, която комбинира сигурност и удобство в едно. При засичане на нежелани гости тя активира вградената сирена и светлинно предупреждение, което често е достатъчно, за да спре нежелани посетители още в първия момент. Освен това, получавате ясна картина и висока резолюция и възможност да следите всичко в реално време през телефона си, както и да комуникирате чрез двупосочен звук. Камерата поддържа microSD карта, така че може да записвате директно на място, без допълнителни устройства. Това я прави още по-гъвкава и удобна за използване. Свързването на камерата става изцяло през Wi-Fi, което означава бърза и лесна инсталация без нужда от сложни кабели. Само я поставяте, свързвате я към мрежата и сте готови. Създадена за външни условия, Bullet D1 е устойчива на дъжд и прах, което я прави супер надежно решение за двор, къща или пък бизнес обект. Ако ви е харесала Bullet D1, може да я закупите както от физическите магазини на партньорите ни в страната, така и от техните онлайн магазини.